Министър-председателят призова ГЕРБ да се върнат в правилната посока, иначе правителството губи своя смисъл. От две седмици ГЕРБ вече бави приемането на правилата за избор на състав на антикорупционната комисия, което е ключова в борбата с корупцията. Преди два дни имаше обаждане от Европейската комисия, която поиска среща, за да попита защо се бавят тези правила. Така че нека да го кажа ясно. Или ГЕРБ ще се върне обратно по пътя, по който тръгнахме, с подготовката на законите, които трябва да се приемат, с изпълнението на управленската програма, или ние през последните две седмици сме се отклонили в грешна посока. Денков съобщи, че е имал разговор с ръководителите на парламентарната група на ППДБ за връщане в правилната посока. Ако това не стане, това правителство няма смисъл. Нека да повторя отново. Правителство има, защото има парламент, разбира се, но и обратното е вярно. Този парламент го има, защото има правителство, което бута нещата в правилната посока и трябва да работи координирано с парламента. Единственият смисъл правителството да работи бил движението в правилния път, подчерта Денков. Ние сме на една ръка разстояние от Шенген, ние обаче трябва да продължим да работим за българските граждани. Какво означава, например, антикорупционната комисия да бъде напълнена с хора като този, който гласувахме вчера? Това означава ние да превъртим играта отново и да се окаже, че хора с съмнителна репутация, с съмнителни качества се опитват да управляват България. Премиерът бе категоричен, че няма да участва в подобен сценарий.